Мисля и не знам как да реагирам. Тя вижда, че ме наранява с това осиновяване и продължава да ми го натяква. Не разбирам защо го прави, но повече ме е страх, че може да е истина. Сега се замислям, че майка ми наистина няма снимки като бремена, а аз не съм виждала и свои снимки от родилния дом. Най-старите са ми от яслата. Надя пак успява да я манипулира, дори когато я няма. Следващите дни преминават много тягостно за Вяра. Червият на съмнението започва да я разяжда отвътре. Тя сериозно се замисля дали е възможно наистина да е осиновена, а родителите й да са скрили този факт от нея. Вяра се рови в своите спомени и започва да открива някои неясноти и бели петна, както и въпроси без отговор. През този мъчителен период тя е затворена в себе си, не спи добре, не успява да се съсредоточи в работата си, а тежките мисли не спират да я измъчват. Така не може да се продължава. Взех решение. Трудно е, но не виждам никакъв друг изход. Много мислих и наистина имам основания да се съмнявам в моите родители. Няма снимки от бременността на мама, а като дете задавах някои въпроси, на които не получих категоричен отговор. Интуицията също ми подсказва, че има нещо нередно. Решила съм, ще говоря с майка ми и баща ми и ще им искам обяснение, дали са ми спестили истината. Това е толкова срамно, че дори на Георги не мога да го споделя, но съвсем скоро всичко ще се изясни. На следващото семейно събиране, Вяра е решила да потърси обяснение от родителите си. Осиновена ли е наистина и ако е така, защо са го скрили от нея? Тя е толкова афектирана заради самото подозрение, че вече ги възприема като предатели. Вяра е склонна на крайни действия и през цялата вечер се държи неестествено и неприсъщо за нея. Илина, и тази вечер храната е прекрасна. Надминала си себе си. Благодаря ти, Жоре. Удоволствие за мен да сготвя за вас. Сега, откакто сме в пенсия, имам много време. И предимно за храната ходим и за продуктите. Просто хоби не е станало. Аз съм много чета и гледам кулинарни предавания. И избирам здравословна храна и рецепти, които да приготвям. Много често говорят за най-различни добавки в храните и гемио, химия някаква си. Такова нещо нямаше по наше време. Упаковка, буквата Е. Какво е това? Или пък ги имало, но не се е говорил много за това. Крие ли се истината? Може би. Възможно е. Възможно е. Нали, мамо? Не знам, Верче. Илинка, защо не отидеш да си поиграеш в спалнята на баба и дядо? Не искам, искам с вас. Я ставай веднага и отивай там. Верче, защо изгони детето? Сега ще играем на една игра. Аз ще ви задавам въпроси, а вие ще ми отговаряте. Кой е това? Верче, ти като бременна. А това? Това кой е тук? Какво има тук? Питам, хайде, не е трудно. Това си ти, когато ти изписаха от майчин дом. Но не знам какъв е замисълът на всичко това. Просто идеята. Аз питам, а вие ми отговарят. Сега идват два въпроса с повишена трудност. Първо, мамо, защо ти нямаш нито една снимка, бременна или от родилното? И втори въпрос, татко,